Не неочаквано, но българските администрации се справяха чудесно. Твърдят дори, че се справяха фантастично. Много над очакванията на когото и да било, в някакъв степен, признавам си, да не ми се сърдят дори много над моите очаквания. Което е интересен знак. Ако това не го анализираме добре, ако то не бъде продължено от последващи действия, защото да си администратор в такъв процес не означава просто носиш папки. Това да поемаш отговорност, да формулираш тези, дори лидерство, ако тези хора не продължим да инвестираме в тях и да ги ползваме и да ги загубим, това ще бъде голям пропуск. Кризата с бежанците ще се върна след малко и на разширяването. Абсолютно във всеки един съвет, говори като от впечатленията ми като министър на правосъдието, във всяка една тема, която дори не изисква конкретно решение, просто обсъждане и декларация, тази сянка прозира на разделението. И всеки път, когато говорим за бъдещето, какво очакваме, как трябва да се реформираме, да чуем гражданите, да проведем диалог с тях, за да вземем решение по-късно, аз съм твърдо убедена, че нищо от това няма да се случи, никакво решение няма да вземем, докато не затворим и не намерим общото европейско решение за мигрантската криза. Въпреки всичките трудности, въпреки всичките проблемни и среднощни 24 часа понякога дебати, които продължаваха по различните теми, важното е, че в много случаи ние виждахме единството. Ето снощи чухме единството на 25 в подкрепа на темата, от 28, но от 25 подкрепящи държави в името на решението за поканата за започване на преговорите с Албания и Република Македония. Така както лидерите дойдоха в София и в своите изказвания, говорейки за търговските отношения с Съединените американски щати, говорейки за излизането на решението за излизането на САЩ от ядреното споразумение или говорейки за дигиталната трансформация като реалност, всички говореха за единство.